пътува и нали всъщност... Аз лично, примерно, съм бил пълномощник, макар че това не ми е била основната дейност, но съм бил пълномощник, да кажем, на приятели и на роднини. Да, има такива лица, които просто помагат. Да попадат, да, с нежелание, нали, да попадат в тези хора и после да бъдат ползвани. Но така или иначе, не трябва ли да има лица, които наистина да представляват тези хора и да им помагат в подготовката на документите? Да ги насочват къде да отидат, как да отидат, какво точно да заявят и така нататък. Това всъщност, аз понеже от практиката познавам, че много лица въобще не знаят откъде да си вземат тези документи, откъде да си ги набавят, къде да си направят преводи и легализации на документите, което е изискване към цялата преписка. Една идея, която по принцип така в момента ми се зароди, е, че това би могло да стане при отваряне на дадени консултативни центрове, нали, към съответните държави, нали, където имаме нашите или към държавите. Да, да. Защото не всеки наистина може да ползва все още интернет. Организациите. Това е ролята на българските организации. Да, това в смисъл да се даде смисъл. Да допринесе за осъществяване и реализиране на този новия закон. Българските организации в съответните държави, като един помагателен орган към консулските служби и изобщо към министерството, нали, могат да бъдат като консултативен център за всички тези въпроси, които могат да се възродат, нали, на българите в Албания. Не е толкова трудно, не е толкова сложно. Да. Те така или иначе за всяко нещо ни звънят на нас в агенцията. Не само за гражданство, за удостоверение, за български произход. Така или иначе за много неща ни питат от една страна. От друга страна, ако това дружество добре стои в страната, където е. Ако то наистина не е трима души регистрирани в съда, а наистина е притегателен център, дейност, нали, доказана пред това, наистина интересите на хората. То е притегателен център за хората и хората ходят там не само на вечеринки и, нали, да пеят български песни. Те отиват там и когато имат въпрос. И съответно дружеството се обръща към нас. Дружествата, имаш предвид тези дружества, които... Отшедени в съответните българските дружества. Да, организации. Значи, първо, ако говорим за българско гражданство, ние за колко държави говорим най-вече? Ние говорим за ограничен брой държави. Да. Говорим за Украина, Молдова, Румъния, много по-малко, изключително по-малко, Албания, вече и Косово, Македония. Да. И Западните покрайнини. И Сърбия, Западните покрайнини. Това не са чак толкова много държави. Във всичките от тези държави имаме български организации, с които работим. Ето тези български организации и с това биха могли да бъдат полезни на своите... Добре, да кажем, те ще помогнат при подготовка на документите, но все пак лицето, ако желае да дойде в България, мисля, че има проблем при издаването на виза, с която да посети България. Примерно, аз не знам консулските служби... Това се отнася за Украина и Молдова. Да, това най-вече за Албания също. Да, за Албания също, нали? Гражданите на Албания също трябва виза да получат, нали, за да могат да посетят България. Това вече е един въпрос, който би могло да бъде обсъден и да се намери едно решение точно за общностите на нашите общности в съответните държави, да се намери едно решение и да се даде един приоритет за точно тези наши сънародници. Примерно при доказване на произхода на тези наши сънародници, те да могат да получат, да кажем, за съответната цел, да могат да получат няколко дневна виза. Да посетят. С цел подаване на българска. Така те ще имат даже и една така възможност, за да посетят България, поне да я опознаете от близо, макар и за няколко дни. Вие двамата сте юристи, вие знаете, че визовия режим в момента се диктува от европейските... От Европейския съюз и това всъщност специално за Украина, аз съм го проверявала това така, като човек, на който родителите му живеят в Украина. Тък му бяха приели промени в спогодбата за взаимни пътувания на гражданите между България и Украина, в която отпаднаха поканите. Тък му го бяха отменили и влязохме в Европейския съюз и влезе в сила наредбата за визи и визови отношения, която е над
Вие ги знаете, да, как се казва тези неща. Да, над, в смисъл, по-висок... Да, да. Добре, всъщност, за издаване на виза е необходима покана. Значи това лице пак трябва да познава някой в България, пак трябва да се обърне към някой, който... Да, но системата на поканите... Да, покана, но системата на лично... Това е много трудно. Еми, точно за това е дадена възможността да... Не, но... Чрез консулските... То скоро, нали, се пада... Скоро падна и възможността на приличните покани, защото процедурата вече с... за издаване на лична покана да стана толкова сложна, че никой, mm-hmm, даже и приятел не може да се заеме, защото това е свързано с много документи и много време на я. И при този интензивен живот днешния, рядко човек, mm-hmm, може да си, yeah, заложи такова време. И, но въпросът е, че това е шансът даден чрез подаване лично към консулските служби и към посолство съответните. Това крие и други рискове, който всъщност доказани чрез практика, в практиката, нали, да, че въобще има документи и преписки, които са чрез през тази почта те са загубени. Аз познавам лично такива случаи, скоро има един такъв случай. Да, скоро има един такъв случай, където тук дойде едно семейство, петчленно семейство. Ставаше дума за 4 сестри и един брат. Те бяха подали документа в българското посолство преди 5 години. Някои от тях бяха получили гражданство, някои от тях не. Когато дойдоха лично тук да проверят, оказва се, че на една от сестрите документите въобще не съществуваха. А те бяха подадени в един и същи ден. Някъде бяха загубени по трасето. Тя беше, за съжаление, госпожата е на над 60 и няколко години, така се разочарова и тя каза, че няма смисъл вече да добре, ги подаваме. Добре, точно, доколкото знам, ние имаме идеята да включим в предаването нашия посланник в Молдова, една от страните, да, където този поток е най-интензивен. Да. Може би и за това да го попитаме. Да, имам един случай, свързан лично с мен. Един мой първи братовчет, който така или иначе от 3 години не мога да му намеря документите. Да. И те ги подал в българско посолство. Колеги, сега изведнъж предлагаме да включим по телефона посланика Георги Панайотов, посланика на Република България в Молдова. А докато го наберат, да, аз така от гледна точка на институция, на която в момента този закон отрежда доста увеличаване на работа. Да, специално за агенцията за българите в чужбина, тъй като, така, може би малко изпреварвам въпроса, да, ти. Готова ли е агенцията наистина да заработи по този начин? Агенцията е готова. Агенцията всъщност е единственият орган, колегите ми в агенцията, са наистина за тези 10 години са се превърнали в... имаме връзка по телефона. Имаме връзка, обаче. Да. Ало? Ало, да. Здравейте, господин Панайотов. Обаждам ви се от предаването Облаче или бяло. Да. Имаме няколко въпроса към вас във връзка с новия закон, който предстои да влезе в сила. Закона за българското гражданство. Искам да ви попитам, какво мислите за закона за българско гражданство, който предстои да влезе в сила в скоро време? Аз мисля, че това е един навременен закон, който ще реши доста от проблемите за получаване на българско гражданство. Както знаете, в Молдова живее една от най-големите български общности в чужбина. Тя наброява около 100 000 души. Интересът към българското гражданство е много силен. И разбира се, едно регламентиране на получаването на българско гражданство, улесняване на процедурата, прозрачност на процедурата, това ще бъде добре посрещнато, защото за сега по старите нормативи се получава понякога намеса на посредници. Да, точно искам да го питам за това, че всъщност ще бъдат елиминирани, така да кажем, посредниците, пълномощниците. Лицата ще трябва да подават лично документите си. Готови ли сте така към едно натоварване, дипломатическата служба, дали така е готова към това натоварване, защото предполагам, че повече хора ще се обръщат към вас лично да си подадат документите за придобиване на българско гражданство? Да, нашата консулска служба тук работи много отдавна и има набран добър екип, добър професионален екип. Само да ви отбележа, че през миналата година, 2009 година, имаше шенгенска проверка на нашето консулство. И нашето консулство получи много висока оценка. По-висока, например, отколкото Румъния получи.
консулство на Румъния. Да, това е много хубаво. Имаме много добър екип и сме готови да посрещнем новите изисквания. Лично аз отдавна съм против посредниците, защото те използват за корисни цели